Аз съм Кросбиг и днес ще играем на Тривиадор, България. С мен е Ролер Бенд и Ники Попов. И да започваме, откъде ще биеше? Да, започне игра. И както виждате, Ролер Бенд сега ще играе. Ролер Бенд е Милко, ако се запитвате кой е Ролер Бенд. Да. И ако нещо може да се редуваме и тримата по една битка. Аз почти нищо не знам. Това са за 12 клас. Добре, айде, само ние двамата ще са... Ето вие ще казвате отговори, аз ще им тискам някакво сега. Да. Изтегляне на баса. Никой сме, бе. Сини. Ние ще сме при морето, знаех си. Супер. Какво? И при реката. Това море, бе, каква река? Това е Дунав. По море. Това е... Минимум за колко секунди може гепард да ускори? Толкова, той много бързо ускорява. 3. Ние сме най-близо. Това е бати бързото животно. То най-бързото животно. Ние сме най-близо. Разбира се, че презимаме левият И това остри морето вземе. Чакайте малко след. И това как бе? Как ли бе? Така сега за другите въпроси. Не, сега ще слага. Той сложи бързо поне. Да, поне бързо слагат. Няма толкова време до Кой номер калибър с пушките в биатлона? 5. Да. 22. Омага. 45. Ние сме най-близко. Да. Тя па 45. Сега ще вземем цялото море. Защото морето е за нас. Ние ще претежим на морето. Това долу май Русия и тук вече. Това е Турция. Не. Сори, хора. Това е тук Турция. Русия е много нагоре. Ники хичта няма с географията. Тя е след морето. Шкоя гнина е създадена горчивия ликьора на 895. Да, да е това. Ние сме най-близо. С една година ни делеше точния отговор. Почти точния. Най-точния. С една година, какво искаш? Разбира се. Сега ще вземем Царево. Ако се питате кой е това Царево, това е Велико Търново. Да. Там се ражда много царевица. Кронос. Кой бе? Ролер. Тих сега. Той кара ролер. Коя поред планета Слънчев система е Венера? Трета е. Земята е трета. Бързо! Четвърта. Не, втора. Успяхме. Не е втора. Втора е. Втора е Меркурий, Венера, Земя. Да, Меркурий, Венера, Земя и Марс. Да, верно, че така беше. Сме точно. Чакаме си. Златен грозд е Хасково. Сега аз съм от Хасково тук. Не от Хасково, но от област Хасково. Те са от тук, от Каракачан. Защото Пазарджик се намира там. Колко души умират при построяването на Айфеловата кула? 7. Повече са според мене. Един. What? Как? Мале! Това е гати. Как? Един е. Сигурно Тия пада. не са хич добре с главата. Сигурно нещо е паднало. Да, аз сега викам, че пада. Или му пада нещо на главата. Ние предвзехме всичко ли Не, то... Почти. Вече всичко предвзехме, т.е. предвзе тази база. И сега ще атакуваме. Искам да атакуваме първо червения. Добре. Олик. Аз ще атакуваме главната кула. Пришинка. Прашинка, омага. Той пак сега той... това не сме ние. Я да видим коя част на езерото започва първо да замръзва. Горната му част, кое? Не. Да. Среда. Да, отгоре. Горната му част, разбира се. Да. Ние ги водим с най-много точки. 3000 Защо последните 3 са бели? Така, защото там е финал. Кой е български хан за тази първите писаните закони? Хан Крум! Маля тия хан с първите, те не знаят нищо за историята на България. Що па я играят, като нищо не знаят? Тя какви българи са. Те не са българи, като гледам. Това са турци. Да, и. Кое животно може да говори? Папагал? Няма такова, да бе. Папагал може да говори.
О май гад. Той имитира само. Какво се намира кучето български игрален филм Димитър Петров? В долап. В чекмедже. Сега някой пак е такова този. Кой играе ролята Ахил във филма Троя? Брат Пит. Не. Какво ти казах? Брат Пит е. И ще атакуваме тази кола. Кой елемент с на Олимпийски игри се използва в дръмто дело на Гърция? Бързо ти времето изтече. Запалване на огън. И това ми се беше паднало един път на мен, ама... Ама какво да правим сега? Следва Олег. Това според мен е турско име, Олег. Остайте. В коя държава е роден Коко Шанел? Франция, кое? Франция. Франция. Ето, видя ли Франция? Сега пак мия. Как се нарича зменият метален прънт с грани молнии? Грамотот. Ари бе! Колко президенти има в България? 5. 5 бе. Сега ще видиш. 4. Ама са 5. Ама аз съм най-близо, нали? И почти му взехме цялата кола. Територията на коя държава е разположен Бакингамския дворец? Великобритания. Да. Ето. То пасащо. Взехме му цялата кола. И получаваме бонус 1400 точки. Да, супер. И сега и то си отива И става прашинка, ще стане само на прашинка. И атакува. Чия мисъл всички влюбени секунди спомнят много повече, колкото могат Шекспир. Шекспир. Сега, ако съм аз, не го Да, главната ти си кола. е. Сега ще видим. Аз съм. Ти си, да. Атакувам го главната кола. Кой е първият водещ на супер шоу на Вая телевизионна игра, излъчена през 90-те? Къци Вапцаров. Колко думите са написани вярно? 1. Една. 0. Кой е по-близо аз? Хе-хе. То с по 3. Не знам, му част чупихме. С какво стреля Зевс? С светкавици. Да, светкавици, той е бога на светкавиците. Дай, то само те копира. Колко награди Оскар е печелил филма Терминатор 2? 2? Аз съм го гледал. 4. Аз съм по-близо. Аз съм ги гледал всички части. Равни сме, ама аз съм по-бърз. Кой е първият български футболен отбор с 3 поредни победи в групите на Лига Европа? Това е трудно. Лудогорец. Да! То само те копира, На колко стандартни часови пояса е разделена Земята? 7. 24. Кой е по-близо? Yes! Взехме цяла България, хора! Yes. Ето цяла България. Цяла България е наша. Ние сме сините. Айде, И България. имаме 6100 точки. Край на играта. Рип България. Не е Рип. Да, ще е цялата България. Получаваме 100 точки. Какви 100 точки? Бонус, окей. И хора... чакай, тук в ковача имаме нещо. Имаме чук. Здравей, аз съм Яко, ковач на професия. И тук пише още добре дошъл, ще се радвам да си Може да си го спрете на пауза, да си го прочетете. Благодаря ти, Кронс БГ. Много си любезен. Като знак ти... Чуко, окей. Може да си го спрете. Сега той има ключ, тук чук. Това прави два от грешните отговори. Махнати и един грешен и един верен оставам. Ако искате да изиграем още една игра, приятели, може на хората да им хареса. И тъй като за 15 минути само имаме такова нещо,
Имаме За лимит. гледане, иначе ще ни прекъсне клипа, няма да Тук може има да го всякакви работи. И хора. Може също играта може да се играе в Фейсбук. Навсякъде може. И добре, приятели. Това това ще бъде всичко от този клип. Надявам се, да ви харесва. Ако така коментирате, го споделете. Измолете се на канала ми и чао! Чао от мен. Ролер Бенд, Ники Попов и Кронос Беби. довиждане.